Има три вида хора. Едните им казваме чупливи. Живота ги удари по главата, те се щупат. А другите му казваме издръжливи. Удръж го 10 пъти по главата, той пак не се щупи. Обаче има една трета категория хора, които им казваме гъвкави. Колкото повече ги удръж, те стават по-силни. Това нещо се изгражда през 3 стъпки, но аз искам ти кажа само за третата, последната. И ние му казваме overcompensating. Какво значи overcompensating? Ти непрекъснато правиш някакви неща през ежедневието си. Някои от тях стават, някои не стават. Тези, които не стават, са скрити диаманти. Защото те ти показват нещо, което ти още не можеш да направиш. Overcompensating е търсене под лупа на неща, които аз правя през деня, за които се дъня. И когато напипам едно такова нещо, аз започвам да го тренирам и да го повтарям като папагал, докато успея да го нацеля, за да стане.